Здравейте, правим 10-ти, да, 10-ти епизод от FNO 7 турнир с Челси и Манчестър Юнайтед. Уху! Днеска ми е най-скапаният ден. Най-скапаният. Днеска по-мецепно на почто им е скапан. А днес е понеделник. Гадното е, че цялата седмица ще ми е така. А и дори, защото днес е понеделник, но ще качвам видеото утре, така че започваме фипо! Бла-бла-бла-бла-бла! Добре, да си поставим. Tournament mode, Chelsea и Man United. Манчестър Юнайтед срещу Ридинг ще играе. Кой на промяна? Охо! Така, да видим, на първо място беше май Челси, да. Ето. О, на наш терен сме. О, забравих да направя смяна с Криштиано Роналдо. Мамка. Да направим смяната с Кристиано Роналдо и Саха. Готови сме! Пускаме. Опа! Не чисти бе! Бързо, бързо! Гейца, как ще избазикам с вратаря? А, не! Ей, това беше направо бахче базикването. Същност, ако видите, не го ударих с смисъл на мен, ако да го шута, смисъл удар към вратата е с буквата Д, а пък центрирането е А. Аз направо натиснах А. И вижте какво се получи. Яха! Също се натиснах Shift и А и така се получи копване. Ето, гледайте сега. Хип! Хубав гол. На Гари Нейл. Или там как се произнася. Охо! Е, това беше много грубо. Но, какво да се прави? Уипи! Те няма ми извинат защитата. Казах ви, че няма ми извинат защитата. О, какъв повежда към Роналдо. Руни, карих и гол! 2-0. Първото полувреме, 2-0. Първият гол на Гари Невил, втория на... кой беше то? Карик. Ето, прекрасния пас на Кристиано и Карик е удари с външния и гол. Баунс! Ето. Отново и отново външният фаут. Така. Руни. Руни тръгва, не успя да направи фаут този път. Добре, мислите, че ще минете защита, а? Няма да стане, моите момченци. Сега кой ще тръгне ви? Не, а така браво бе. Роналдо! Извеждаш към Роналдо! И 3-0! На 0, моята бамчета! Какви извеждаш ти пасове само... Ето, извеждаш. Оу, с левия крак. Е забучи. Ето. Извеждаш, че Саха беше тръгнал, но Кристиано е гол майсторът в
това в лигата, така че реших да подам на Роналдо. Така, сега ще ги оставя, вие какво да направят или не, няма ги оставя, чакай. Така, давай, давай, реши, реши. Защото казах, че няма ми минат защитата. И верно, няма ми минат. Ето. Е, как ще ви вземи така топката, бе, пиклювци? А, не, не. Това беше много тъпо. Не ми направих. Е, пак беше базивка. Базик, да, базик. Чай да улетим топката, така. Гледи сега как задните крака ударих. Йей! Направо, беше уникално. Йей! Ха! Ооо! Рейнбоу направим. Йей! А, не, чакай. Не, бе, пак не виждам малко. Уау! Ооо! Това ще го сейфам. Финт ще го кръста. Финт! Финт! Не мога да пиша, да знам. Да, готови сме. Ще какво правим, бе? Момчета! Подай му сега така, браво. Все пак не са ми минали защитата. Това просто беше... Саха, остра всичко! Черно гумно такова! Добре! Първото по време 3 на 0 за Манчестър Юнайтед. Това беше първия гол. И сега ще говоря малко по-бавно. Това беше първия гол. Така. Това беше втория, как е удари с звънчния. Ще говоря малко по-тихо и малко по-дъкова подиграващо се. И как е удари с звънчния? И тук Кристиано Роналдо удря с левият крак и вкарва гол. Красивият му гол. Руни добре го изведе и той оставаше само да чукне топката. Да почваме второто време, защото изгледахме хубавите голове. И както казах, още не са ми минали защитата. Само един път това моя грешка беше това, защото... Всъщност... Абе, видяхте, ама не беше едно от голи. Имам предвид, че те няма минат защитата. Смисъл, е така, примерно, центрират и да подават на някой, както аз си минавам защитата. Гари Невил! Пас към Кристиано Роналдо, той към Ричардзон. Ричардзон, какво ще направи? Сега Ричардзон ще се подиграе с хоп. Ое, как се подиграх? Фоксо не вкара гол! Ай, връщай се, няма да ми мини защита, така за мен. Казах ти. Че да подам на някой, че Саха, шо се е нещата, казах ви. Добре, че беше Руни. Ей, защо не? Сега значи са ми слаби, аз съм с бежична клавиатура и са ми слаби батериите. Не подавай на Саха, не бе! Их, мамка ти. Сега ако Саха направи едно хубаво центриране, ще е добре, ама той не може нищо да прави. Ще го сменям, не е Сахата. С Мит. Ай, сега върне ги гони. А и сега има добри новини за Лудогорец и за Локо Пловдив. Вчера работех в Пловдив. Паднаха 1-0 от Берое, но просто Мари Стоилов е голям глупак. И това е. Това е проблемът. Изчакайте малко. И да сменяме тупчето. Браво, бе!
Няма да минаваш така. Няма да минаваш! Не, минаха, не влезнаха в наказателното поле. Спокойно. Сега в 90-та минута ще вкарам гол. Пас към Смит. Смит. Смит добро вълявание направи. Смит дали ще е по-добър от Саха. Центрира, но разбира се, че е по-добър. Какво? Кристиано. По-кристиано направи за трепане. Няма да ме да ни минат, защото са тапаци. Опа! Изиграха ме. Аха, пак не ни я минаха. О, как игра с едно докосване. Абе, кой ще вземе, май? Ай, сега че ти има сте там. Спокойно, спокойно, спокойно са. Каква глава? Каква глава, даже от картон за руми. И какво да направи аз? Стига се разправя. Добре, сега да вкараме гол. Ами разбира се, че не. Защото се свърши по времето. Хоп. Дай се натисна книг в копче. Извеждам Смит. Смит. Кристиано Роналдо. И разбира се, че вкарах гол. Казах, че още първото, кога ще вкарам гол, казах 90-та минута, ще вкарам гол. И после смених решението, казах, разбира се, че няма да вкарам. Но това беше такъв залъгващ отговор. Да. И така свършва мачът. Де, сега ще ги оставя да видя какво ще се направя. Или не, представил съм да не ми минава защитата. Сега ще свърши по времето, да. 4-0. Топа Хинзе, за какво се радва толкова? Били са някакъв ридинг. Де, майна, за какво се радвате толкова, бе? Не, сте спечелили шампионска лига. Чай, че стръкам с пръста. Така. И на кое първо място? На кое? Манчестър Юнайтед е първо! Оу, да! Следващия матч е с Челси срещу Шеффилд Юнайтед. Да се явним турнамента, така. Турнира да се явним. Уейтбордс. Топ скор с Кристиано 14. Дрогба има да го настига. Оу, 2.8. Да, да, бейби, настигнахме го. Руни! Ей, за какво се няма 2.8? Нали беше 3.0 май? Не знам, не помна. Асистенция ми на пройнаста, Шевченко ще го гони, Джуски и на бъд. Тук трябва да е Ван дер Сар, бе, или Петър Чех. Шури. Тук трябва да е Лампард сега. Да. Тук трябва да е или Райан Гис, или Рикардо Карвало. Хед паус. И това беше епизода. Довиждане.